Времето отмива дори легендите. Има игри, които надживяват времето си, а също и такива, които го изпреварват. Не всички оставят следа в умовете на играчите и в бъдещето на индустрията, но тези, които го правят, заслужават да не бъдат забравени. Днес ще обърнем внимание на една такава, а именно... Историята на най-популярната пъзел игра в света е дълга, сложна и по много точки спорна, при това до степен да има редица противоречащи си по въпроса версии и книги, които ги разказват в детайли, подкрепени с документи и снимки. Общото обаче е следното. През 1984 година другарят и следовател на изкуствения интелект към Съветската академия на науките Алексей Пажитнов получава задачата да тества последния писък на руската инженерна мисъл – компютърът Електроника 60, което по своя традиция прави с игра. Но този път, вместо да програмира поредния симулатор на шах, създателя на Тетрис експериментира с псевдографичния интерфейс посредством геометрични фигури, наречени Тетрамино, и така се ражда една от най-популярните игри на планетата. Колегите му толкова я харесват, че портват за компютрите IBM, а оттам заглавието се разпространява мълниеносно и се прехвърля за толкова платформи, като всеки следващ порт добавя по нещо специално, че пресича дори желязната завеса и достига световна слава. Истинският бум обаче е, когато режимът взима правата върху играта за 10 години и я лицензира на редица западни компании, между които Nintendo, благодарение на което Tetris се появява за портативната конзола Game Boy, заедно с дебюта и през 1989. Самата игра представлява поле от 10 на 20 квадратчета, в което играча придвижва и нарежда блокчета от по 4 квадратчета, които му се падат на случайен принцип от 7 различни варианта. Целта е да се правят редове, които изчезват, и така чрез комбинаторика и ловки движения да не се позволява нивото на наредените блокчета да достигне горната част на игралното поле. И за финал, един любопитен факт. У нас най-популярната форма на играта е нейната китайска версия, позната като Brick Game. Признайте си, колко от вас са получавали такива по някакъв повод, само за да не си ги видят никога повече, понеже родителските тела се редуват да поставят рекорди на Тетрис.